Здравейте, аз съм Мария Николова, кариерен треньор. Днес ще говорим за автобиографията за работа. Както казахме в предишното видео, целта на автобиографията е да ни извикат на интервю за работа и затова тя трябва да е направена по най-добрия възможен начин. Когато подавате вашата автобиография, трябва да се съобразявате с Закона за защита на данни, тъй като на място, където го подавате, тъй като в вашето CV се съдържат лични данни. Някои видове автобиография, които можем да намерим, са хронологична, която първия вид е хронологична, която е директна, т.е. от най-старото до най-актуалното работно място или обучение. Сега ще разгледаме едно CV, което е направено на Office програмата Word. В началото, както виждате, това е модел на CV на Word. Тук се записват с големи букви. Всеки знае, че е CV. С големи букви се записват вашите имена. Тук се поставя снимка. Ето, когато цъкна тук, се вижда, че това е една снимка. Хубаво е да има разделителни като линии или примерно като тези знаци тук, за да може важната информация да се набива на очи. Първото нещо в едно CV трябва да сложим информация за връзка. Тук имаме телефон, имейл и место, където живееме. Не се слага в едно CV точния ви адрес. И тук е достатъчно да се сложи града. Следващия момент е образованието ви. Също е направено с различен цвят и с едно като апострофче тук. След това са официалните дипломи. Това са учебни заведения като университети, колежи и така нататък. Отдолу са допълнителните курсове, като сертификати за Microsoft, сертификат друг. След това са езиците, където трябва да се напише кой език на какво ниво го говорите и писмено. След това информатиката, също трябва да се опише нивото и какви програми знаете. Там следващия голям абзац, това е професионалния опит. Също трябва да набива така на очи с по-различен цвят и пак с един сигнал тук отпред. Примерно крупие. Тук пак да има един знак пред него, за да може да се набива на очи коя е вашата позиция. От тук, къде сте работили, мястото, годините, в кой град, какви са изпълняваните функции, изброявате ги. След това следващата професия с едно тикче касиер, къде е, година, град, функции. След това с голямото сигналче, тикче с различен цвят, допълнителна информация. Пак трябва да има тикче различен вид. Мога да започна веднага, следваща информация. Мога да приложа препоръки, следваща информация. Поради и така нататък, тук е описване малко на вашия профил. И следваща информация. Имате шофьорска книжка и собствена кола. Това са важни неща, които могат да се включат. И така, това е другия вид CV, което е печелившо. Това CV е направено с помощта на кариерни консултанти и е изпитано. Спечелени са много работни места с него. И така, до скоро, до следващото видео.